Fashion Days представя как да създадете списък с любими продукти през мобилното приложение. Здравейте, радваме се, че сте с нас. Когато става въпрос за пазаруване, се появява вечният въпрос – как да изберете? Затова създадохме за вас секция «Любими продукти», която е валидна и за мобилното ни приложение. Ето как да я използвате – роклята или обувките? Трудно, нали? Когато ви е трудно да изберете, добавете всички желани продукти в списъка с любими продукти. Като посочите нужния размер и кликнете на символа с форма на сърце. Така ще имате всички предпочетени продукти на едно място и изборът ще бъде по-лесен. Ако вече сте избрали какво да купите, натиснете бутона «Добави в количката» и желаният продукт автоматично ще се премести в количката ви за пазаруване. Оставете останалите любими продукти в списъка. Така по-късно, лесно може да проверите офертите за тях и да се възползвате. Това е всичко! Удобно е, нали? Станете шопинг експерт, като разгледате и останалите ни видеоклипове.